Около обяд близо 500 човека слезли от пазарджишките автобуси, окупираха избирателните секции в Пловдивското основно училище Димитър Димов. В ръцете си те държаха удостоверение за гласуване на друго място. Някои от туристите си признаха, че са дошли до Пловдив, за да гласуват за мажоритарния кандидат на БСП Илия Баташки срещу определена сума пари. Други упорито отричаха да са продали гласа си. Организирано ли са дошли тези всичките хора? Не. 4 автобуса не е организирано. Не мога да кажа, аз не знам, нямам представа, аз съм си дошла с личния автобус, личната кола. С рейс. Кой ви докара? Никой познавам, едно момче. А къде живеете? Дебрашути. Пазарджишкото село? Да. Откъде идвате да гласувате? От Пловдив сме, бе. С зелено удостоверение от Пловдив не сте? Да. За Илия Баташки. Къде сте вие? Дебрашути. И сме дали 200 лева сме дали. Възрастните хора казаха, че гласуват по съвест, но по-младите имаха доблестта да кажат, че на някой е обещана работа, а на други са обещани пари между 20 и 70 лева. В коридорите на училището нашият екип се сблъска и с старторите на групата, които съветваха хората да не говорят с нас. Не обръщайте внимание, гледайте се. Вие тартор ли сте, че им казвате какво да правят? Тартор ли сте, че им казвате какво да правят на хората? Трябва ли да ти кажа каква съм? Кажете ни да. Защо да кажа? А защо им казвате на всеки да ни отговаря? Нито ги познавам хората, нито ги, нито те, нито мен. Тогава защо обикаляте всеки и им казвате какво да мълчи пред нас? Ами защото са ми близки за това. След като упражняваха правото си на глас, хората се отправиха към поляна, където чакаха да ги вземе автобус на пазарджишката фирма Via Orbita, за да ги върне обратно по родните места. Ще чакаме да дойдат да назабират. С какво? Ми с какво намерят, с това ще бъде. А с какво ви докараха? С автобус на докара, ама сега не знам с какво. Откъде карате хора? Пазарджик. Защо? Няма представа. Кой ви каза да ги карате от Пазарджик? Ами шефа. Хората от квартала, в който се намира въпросното училище, бяха убедени, че вотът е организиран. Абе, седим автобуса, не знам колко хора натъпаха. И така и стимар минават от тук, минават от там и си гласуват хората. След двучасов престой, жителите на пазарджишките села потеглиха обратно за родните си места. За случая е сезирана Районната избирателна комисия.